големите грешки ни са срещу така наречените по-слаби отбори. Това са сигурно 7, между 7 и 10 точки загубихме. Но, както казах, това е един маратон, в който предстоят още доста мачове. Имаме 2 месеца, в които можем да се поправим и да вземем купа на България, така и да се опитаме да хвърлим всички сили в шампионата. Надявам се привържениците така да размислят, и ние с игрици на терена да ги разобедим и да им покажем, че наистина даваме максимум от себе си. Занев си пожела Левски за съперник на полуфинал за купата на България. А друг играч на ЦСКА, Валентин Антов, определи турнира като цел номер 1. Всички останали отбори са тежки съперници, с които да се паднем. Очакваме сериозни сблъсъци, но ние се целиме в спечелването на купата, така че трябва да минем през поне 2 отбора, така че който и да се падне, ние сме готови. Напрежение в ЦСКА винаги има, но ние гледаме да се справяме с това, искаме да печелиме, гледаме да си върнем серията от позитивни резултати, защото това искаме ние, това иска ЦСКА, това искат и феновете и дай Боже, все по-хубава серия да става. Петър Занев, Божидар Чурбаджийски и Валентин Антов влязоха в ролята на треньори. Тримата водиха детски отбори в благотворителен турнир, организиран от футболен клуб Академия Петков. Надпреварата е в подкрепа на проект на организацията Паракит за изграждане на площадка за деца с увреждания.